Здравейте в неделя, това са минутите за времето. Днес до края на денонощието се очертава по-мрачно да остане в източните части на страната и в Южна България, най-вече планинската част, където все пак ще има валежи, дори на места те ще са в малко по-значителни количества. Като казвам по-значителни количества, имам предвид около и малко над 50 литра на квадратен метър в рамките на 24 часа. Там валежите ще са на места интензивни и с гръмотевична активност. В Западна България съответно разкъсванията на облачността ще продължат с тенденция за минимални смущения. Ако има някъде валежите, ще са локални, т.е. сравнително ограничени по обхват. Температурите след обед от 16 градуса в района на София до към 22-23 в обичайно най-топлите точки на страната. След приключването на този малко по-динамичен период с преминаването на студен атмосферен фронт през почивните дни, втората седмица на октомври ще е доста по-спокойна, с доста повече слънчеви часове. Понеделник, вторник, макар и сутрините да са прохладни с температури в котловините на Западна България под 10 градуса, дните ще са слънчеви, ще има, разбира се, ограничена видимост в ранните часове, когато в някои ниски райони ще се образуват мъгли. Дните, както споменах, ще са слънчеви с минимални временни увеличения на облачността и с повишаващи се дневни температури. Ако в вторник, сряда най-високите стойности на термометрите след обед са до 24-25 градуса, то към четвъртък, петък максимални температури в най-топлата част на денонощието до към цели 27-28. На хоризонта се очертават две смущения. Едното ще премине в сряда и следващ малко по-динамичен период, отново с локални валежи, които ще преминават от запад на изток, се очертава да бъде петъкът. Такова ще е времето. Останете с програмата на Нова.